И без етикет, следващата ни история е 100% България, нали така? Определено. Защото едно момче е посветило живота си да ни припомня колко дълбоки и силни са корените ни. Добър ден! Добър ден, добре дошли! Стигнахме. Това е изключително интересно място, което ще се превърне в фолклорна къща. За момента да, дай Боже да я завърша напълно. Това всъщност е първата по рода си в България фолклорна къща и интерактивен музей Гърнацки на Конаци. Добре, да разгледаме. Тук още гледам, че сте в строеж. Ами, е довършена. Вече почти година и половина от как съм я открил и строежите продължават, стъпка по стъпка да стане готова. То доста голямо е това място. Колко е? Ами цялата територия е 3 декара и 800. Добре, да започнем от начало. Хората познават Филип Синапов като народен певец. Обаче, освен това, се оказва, че имате и научни степени. В заслуги за българската фолклористика. Тъй като до момента имам издирени над 500 песни, които са характерни за село Гърнати, селото, на което съм почетен жител вече и на което така е моят извор на информация. Отделно от това, заради фолклорните състави, които ръководя, от 10-11 клас започнах да се занимавам с занаяти. Та в ден днешен съм вече с майсторско свидетелство калфа, потерзийство, абаджийство и такачество. И най-после имам своята работилница, където практикувам и преподавам занаятите си. На колко сте години? Вече на 27. 27 годишен с всичкото това нещо зад гърба си. На 23 беше първата копка на къщата, на 25 години я открих. Откъде се появи идеята да се създаде подобно нещо? Идеята се породи веднага след дипломирането ми и завършването на висшето ми образование, след това и научната степен, която получих, че трябва тези всички професии и тези музикални дисциплини, които вече бях завършил, да ги обединя в едно цяло. И именно това цяло беше направата на подобна къща и най-после да мога да давам знанията, които съм усвоил. След колкото разбирам, строежа на тази къща, за него не сте ползвали нито евросредства, нито друга чужда помощ. Откъде се събират парите? Допитвал съм се до абсолютно всички различни институции, програми, от държавен бюджет и какво ли още не. Отсякъде ми беше така отвърнато, че точно в такъв проект няма бизнес цел и няма как да бъде подкрепен. И отказаха. Се боря от гола поляна, от която съм стартирал, до ден днешен изцяло с две ръце и с глас. И така, може би, на една ръка са броят хората, които са протегнали ръка с символични суми. А парите откъде се намират? От работа на 4 места, от огромен кредит и продължаваме само с действие. Взехте кредит, за да създадете това нещо. Обаче, то в един момент тези средства трябва да се върнат. Тоест, все пак някакъв бизнес план вероятно има. В моята представа няма такъв и не желая да има, тъй като фолклора не може да бъде бизнес. Фолклорът е това, което сме ние, фолклора е нашата същност и фолклора е нашата ценност, която аз, например, с образованието и професията си съм длъжен да я предам поне на 100 други. И именно това е идеята ми, просто някой ден да я видя завършена. Това е вътрешния двор към централната част на сградата, откъдето от сокачето се влиза. Тук в момента правим подмолата. Подмолата е мястото, където пък юнаците ще очакват момите за попрелки след време. А пък цялото дворно пространство ще бъде изцяло свързано с занаятите. Тук ще бъде сновачницата, където ще се насновават различните тъкани, навивачницата на крусната,
Отзаде пък под стрехата ще бъде пасталирането и направата на пастала на тютюна и всяко нещо, което е фолклор, бит и земеделие да бъде видяно в буквален смисъл, а не просто на клипче или на запис. А вътре докъде са нещата с подредбата? Вътре вторият етаж е завършен, а на третият предстои да го дооформя, за да могат лагерите да бъдат с много повече дечица за бъдеще. Това е одера, което е мястото, където е събирателната част на целият род, в който в случая се обединяват всичките възрастови групи, от най-малките деца, в случая до прабабата, която е най-възрастният член на семейството. Иерархията точно на одера биде показвана. По мястото на сядане се решава коя е младата етърва, коя е възрастната етърва. По мястото, примерно, на хранене пък се вижда кое дете е по-малко, кое е по-голямо. Тоест, в иерархически всеки един си е извоювал своето право, за да може да застава именно там. Когато се поднася хляб, а в миналото, нали, в годините на войни, храната е била оскъдица, за да отдават своята почет към хляба, те винаги се хранят на земята и затова синията или малката масичка е също ниска, тъй като преклонение за това, че и на днешния ден имаме храна на трапезата. Тези прекрасни костюми сега ли са шити или са автентични? Тук представям всичките 12 вида празнични и всекидневни костюми, характерни за село Гарнати, от моминският до този за възрастна жена и съответно мъжките, които са пък само два вида, всекидневен и празничен. Няколко пъти си говорим за това село Гарнати. То с какво е интересно и прочуто? Село Гарнати е едно от най-големите скотовъдски села в Южна България и давало поминък на цели 1350 жители през 1945 година, когато за първи път вече той има свой мухтар или кмет по днешен, нали, аспект. И точно тогава е било в разцвета на силите си, като една от най-големите селища в тогавашната Дъръдърска околия или Златоградска община. И днешните беломорски земи са предимно собствени на гарнатските кихаи. Добре, насам виждам сега много интересни шарени черги ли са това или одеяла? Това тук са кьошковете, или това е най-пъстрата част от старата родопска къща, на които кьошкове и йодъра в края означава, че на йодровете се поставят даровете, която всяка една булка трябва да изработи преди сватбата си. А централната част това е рубата или нейният чеис. Та докато се ожени, за да я дадат, трябва да има руба. Вие тъчете. Да, в момента правим вити постелки. Къде се събуди този интерес към тия всичките неща? Хайде, за пеенето разбирам, то си е дарба. Всичките тези занаяти откъде? Неволята учи, както се казва, пък и още от започването ми като ръководител на няколко фолклорни състави. Повечето носи в българските читалища са направени през, така да кажем, средата на миналия век или по-скоро още от Тодор Живково време. Т.е. нуждата да се облекат фолклорните някак си, когато идва едно малко дете с огромно желание да пее, да танцува или да се образова по някакъв начин, а пък облича носия, която е на дупчици вече от молците. И при мен се породи вече желанието, че нали, на концертна изява то да се чувства удовлетворено от това, за което се е трудило, да кажем, примерно на 10-15 репетиции преди това. И кой Филип да направи и костюмите? Ами не, то първоначално почнах да ги закърпвам само, нали, където има някаква забележка да се поправя. Обаче в търсенето пък на материали, когато се обаждах на различни такачи или терзи, те казват, ами елате след година и половина. И отговорът е такъв, ами то след година може детето да не участва вече в същия състав. Един човек с талант, като аз, има възможност да отиде и в София и където си поиска да пее, да печели в края на краищата. Защо не? Да стане звезда. Не. Вие тук
в Родопите, ще тъчете, ще сам си подготвяте всичко, ще образовате малките деца. Защо? Аз по принцип не съм само тук. Сега това е, може би да кажем, приоритета или плюса на модерното време, тъй като преподавам в Пловдив, в своя музикална школа, където имам над 80 ученици. Отделно от това работя в Българско национално радио, където пък водя предаване и музикална редакция, но пък идеята е такава, че ето аз след като завърших имах предложение да преподавам в вузове и в София дори, но тези предложения веднага съм ги отказал, тъй като не е моето, нали? Аз съм живял, да кажем, за определени месеци в София, в Видин съм имал също практика, в Странджанско също съм бил, но камъка се тежи на място и може би място, където човек да се чувства потребен. Защото на един булевард или така на главната в Пловдив не ми би дошъл така вътрешен ищах или желание за песен. Докато тук е едното събуждане на тази гледка, тя веднага ти дава така сюжет и ти дава вопъл за нова песен, за нов сюжет, който да се разкрие. В детството, вкъщи, имаше ли някой, който да драсне клечката, да запали тази искрица на този интерес? Но това не идва от само себе си, нали? За родопчани е известна приказката, че всички пеят или свирят. Да. Моето семейство не прави разлика в това отношение. И бабите ми, и прабаба ми Лека и Пръст, и моят скъп дядо Валентин, всички те пеят. И нали някои от тях пееха вече. Но сговорността, може би и начина на живот в моето детство ме е тласнал точно към истинското, към родното, към милото и най-свидното, което е до сърцето ми. Сега тук е по-съвременна обстановката, но тук всъщност провеждате школи с деца. Тук е музикалната школа, да, с вече изчакване, защото нали, всеки един ученик, докато очаква за час, при мен чете книга, а не е със смартфон в ръка. Какво всъщност ще спечелят тия деца, тия млади хора, които дойдат тук? Ще знаят своята същност. Няма да бъдат като днешните IT подрастващи ученици, които за тях живота се касае от това да убият зомбито в дадена игра или примерно да проучат някоя нова фраза, която са научили в училище, ами именно тук да усетят своите корени и да знаят произхода си, да знаят как са живяли техните предци и затова всеки един посетител го взима и по различен начин, просто усещането вече е в различен аспект, защото за един възрастен човек тук е претворение на неговият живот в детството. За един човек на средна възраст е спомен от детството. А за малкото така детенце, което в ден днешен прохожда и тръгва на училище, за него това е един нов свят, който опознава. И който трябва буквално да си го представи, че така е бил живота на неговия дядо, прадядо и така насетне. Той живота, разбира се, има това свойство да се променя и да върви напред, но пък от друга страна са корените. Това е най-важното. Това е нашата здрава основа. Кои сме ние, всъщност? Именно. Въпросът е да ценим своите неща, защото повечето от нас не го правят и чак когато някой, примерно, отидат да живеят в чужбина, тогава вече носталгията ги връща към българското, връща ги към патриотизма, но нека и тези, които са в България, да се чувстват вътрешно потребни и наистина да усещат своята тежест, че тежат на мястото си и са наистина българи. Светли, чисти и радостни рождественски дни за всички ни. Весела Коледа и до другата събота!